Ами аз съм тук, защото първо смятам, че исканията на майките са абсолютно разумни и са в границата на това, което наричаме солидарност в обществото. И второто нещо за това, че смятам, че такова изказване от страна на политик на толкова висша обществена длъжност е недопустимо. Особено с оглед на това, че това не е първото му изказване, а от години наред Валери Симеонов дори е осъждан за реч на омразата срещу роми. И също години наред е използвал реч на омразата срещу мигранти и бежанци и други хора, които са маргинализирани по един или друг начин. И това само е просто черешката на тортата. Това, което сте написали, скъпи мачо-патриоти, докато вие крещите срещу джендър, майките променят системата. Мислите ли го наистина? Разбира се, това, което се случва, дори на този протест станахме свидетели вече няколко пъти на организирани агитки, които идват и се опитват да превземат протеста с измислени искания, тъй като те вече имат готови искания от предишни години и просто използват протеста като платформа. Не им се получава за сега, но това, което, за което съм с този лозунг тук, е точно за да им покажем, че всъщност това, което, за което ние се борим, е човешки права и човешко достоинство, това, за което майките говорят непрекъснато, а реч на омразата и хомофобия, както често се случва от тяхна гледна точка, не е начин да се постигат неща и е контрапродуктивно на това, срещу което всички се борим. За първи път ли си на протеста? Не, аз съм на този протест от 20 дни, може би, и съм протестирал с майките от август месец и сме на протести винаги, когато има протести за значима кауза. За съжаление, тази последната година ни се е случвало вече твърде често, защото положението става се по-зле. Според вас, кой е виновен Валери Симеонов да е още на пост? Самия Валери Симеонов или останалите в коалицията? За мен това, което е най-виновно всъщност, е идеята, че в това общество трябва да си правим сметки за това кой къде трябва да е и кой трябва да ни управлява. За съжаление, в последните години все повече се позволява реч на омразата и все повече се позволява дерогираща реч. Това само засилва такива като Валери Симеонов. Само да напомня, че около 9% от последните избори са гласували за Обединени патриоти. Около половината българи са гласували въобще. Това означава, че 4% от българите са гласували за Обединени патриоти. Той е една трета от тях, но той е вицепремиер. Така че това е просто слабост на това правителство, което не умее да създаде среда, която е достъпна за хората и просто използва едни хора да и ги настройва срещу други, за да остане на власт. Yeah.
Oh!